В кадър председателя на парламентарната група Андрей Гюров. Такива кадри в реално време видяхме го. Благодаря ви. Господин Николаев, това, което вие правите в момента е абсолютно недопустимо. Най-голямата грешка на медиите. Имам правото, господин Бойчев. Вие сте представител на медия, която твърди, че спазва високи стандарти за журналистическа работа. Вие не си проверявате информация. При цялото ми уважение ще трябва да свикнете да ви се задават въпроси. Вие задавахте въпроси на депутати от Продължаваме Промяната, които не са в компетенцията на депутатите. Имам правото, господин Бойчев. Имам правото да задавам този въпрос, който аз реша. Господин Бойчев, като пиар би трябвало да го знаете. Какво считам аз няма значение, но знам, че мога да питам... Вие считате, че господин Минчев заразява председателя на Народното събрание. Какво считам аз, знам аз. Ще трябва да свикнете... И други казуси ще има, господин Бойчев. Най-добронамерено ви казвам, при които ще има неяснота, ще има въпроси, които няма да ви харесват. Имам правото, господин Бойчев, но много често въпросите... Най-важното от този разговор е, че получихме информация. Благодарим ви. Нагледна демонстрация какво ни се случва понякога почти ежедневно.